университета Рубен Радев, българската общност в Австрия. Ние сме от Тепло България, аз съм Мирослава Димитрова. Председател съм на подразделението на Тепло България в Австрия. Получихме поръчение от Тепло от вас да предадем лично на господин президент документи, събрани от българската общност в Донбас. Тепло Донбас, което е териториално подразделение на Тепло България, ни предаде тези документи с молба да бъдат връчени лично на господин президента. След успешни опити да се срещнем с господин Радев в София, днес бихме искали да използваме Това с посрещането, като го получи да ми изчакват на това.